И здравейте, приятели, вие сте с новото видео на Fishing Bros. И днес, когато виждате, пак сме на риба. И да, преди малко фърлях две на зимен червав и една на бял. И да видим какво ще ударя. Ако има нещо, ще ви покажа. Първа риба, приятели, на зимен червав. Як разпер. Да. И това е. Ако има нещо друго, ще снимам пак. Да. Приятели, още един разпер. Ударим пак на земен червав. Не е на бял. На земен удрят само ситно. Да, само два разпера и това е. Ако има още нещо, ще снимам. Хора, гледайте какъв хубав костур. Направо ще ми вкара. Направо пувката ми. Знаеш как тръгна поизах за много голяма риба. Но костур. Да, не е лош. Много хубав костур даже. Ако имаш някоя риба, ще снимам. Тъй че гледайте накрая на видеото. И така, хора, ето е днескашния улов. Един голям костур, два малки, общо 3 костура, една червеноперка и 2 разпера, които са понижи и същи двата разпера. Да, хора, ако днескашното видео ви е харесало, моля дайте лайк, абонирайте за канала и до следващия път.